днешната среща ще имаме възможност да чуем впечатления и коментари също и от наши учители, които в момента вече работят в училище, някои от тях в първите редове, и съвсем наскоро избрани оферирани кандидати, които ще се включат и вече се включат в програмата и в първоначалното обучение. А сега започва най-вълнуващата част от днешната ни среща. Разговор с министър Клисарова, която е професор и доктор. Ако пропускам някоя важна титла, може би така ще сложа микрофон, за да се чува на вече. Аз съм приготвила някои въпроси, които ще задам на министър Клисарова, но ще се радвам от публиката във всеки момент, когато има горящ, важен въпрос, който искате да зададете, просто да вдигнете ръка и ще поднесем микрофон близо до вас. На първо място, понеже днес сме се забрали да си говорим за уроците в университета на министър Клисарова, искам да ви питам за вас какво означава да бъдеш лидер? Вие сте имали възможност в най-различни сфери да проявите. Първо искам да ви благодаря за поканата и за инициативата тук да бъдем заедно. Защо много харесвам вашата програма? За това, защото тя мотивира младите хора да бъдат в училище и да покажат, че качествено образование може да има във всяко училище, независимо дали е в София или както на друго място, в малко населено място. А това е изключително важно да осигурим на нашите деца равен достъп до качествено образование. И вие сте част от тази система, вие сте пионерите в тази система. Какво значи да бъдеш лидер? Вижте, аз като завърших медицински университет в Варна, 35 години трябва да кажа, няма 35 още. Но аз също бях разпределена в село Житница, Варненско. И моята кариера започна от едно съвсем малко населено място. И мисля, че тогава познах същността на хората, душата на хората и се научих много от тях. Затова приветстваме вашите инициативи не само в големите и скъпите училища, да кажем. Не, вие сте пионери точно в тези малки училища. И когато човек е амбициран и иска да постигне нещо, то явно се случва. Така стана, че можах да започна работа в медицинския университет Варна, започнала съм там от ординатор, след това асистент, след това доцент, цялата кариера и стигнах до ректор. Явно, че човек може, когато го иска. Считам, че когато си започнал точно така, от ниска възраст, млад човек, и когато си се срещнал и си имал непрекъснато достъп с случая моите пациенти и случая с цялата система, добиваш един много голям опит, който ти дава възможност да бъдеш един добър ръководител. Ако не познаваш системата, няма как да си един добър ръководител. Дали съм лидер или не, това не мога да кажа, но искам да кажа, че си обичам работата и обичам образованието. Със сигурност едно от много важните качества да вършиш нещо добре е да го обичаш и наистина да искаш да го правиш. Това между другото е един от начините, по който ние избираме хората, които ще се включат в програма за част. Каква е тяхната мотивация и дали наистина имат желание и интерес да работят с ученици, да помагат за тяхното развитие или пък имат други фактори, които са по-важни. И след това, какви са тези качества, които най-много са ви помогнали отвъд отдадеността на професията през времето да сте толкова успешни? Аз искам да кажа, че мотивацията е изключително важна и сте абсолютно прави. И за това, което предлагаме в стратегията за развитие на педагогическите кадри, предлагаме тя да бъде регулирана професия. Много защо държа на това? Вижте, казва, че най-важните професии са регулираните професии. Добре, това са медицинските, право и архитектура в момента. Учителите просто трябва да бъдат в тази група. Те изпълняват такава основна част от обществения живот, за развитието на икономиката на цялата държава, а дори лично за семейството, че на нас децата не са повече в училище, колкото вкъщи.
Затова считам, че учителите трябва учителската професия трябва да е регулирана професия и мисля, че цялото общество ще го подкрепи. И на втория план мога да кажа, не по-малко важно е, че ако вие като учители, като студенти, имате стажове в училище и сте заедно с децата в училище и сте заедно с тези по-възрастни преподаватели, които имат много по-голям опит, то тогава вие ще заобичате училището и това ще бъде една от основните мотивации да остана пред децата и да уча тези деца. Кои са най-важните качества? Мога да кажа отговорност, упоритост и да правим всичко с любов. Страхотно ми направо така. Предусетихте някои от елементите, които и ние оценяваме. Учителите със сигурност упоритост е едно от най-важните качества, които проследяваме. Пропуснах, има там едно момиче, което иска да кажа. Нещо казвам търпение. Пропуснах търпение. В такава система не става без търпение. Аз се развивам и само с опита. Не знам дали качество, с което се раждаме. Да, ще обясня какво означава регулирана професия. Това са тези професии, които да изискват строго определени програми, учебни планове и програми, които да отговарят на определени стандарти или гарантират качество в образованието. Това означава, че университетите със своите педагогически факултети трябва да имат единни стандарти за качествата и уменията, които трябва да притежават съвършващите педагогика. По този начин ние ще гарантираме качество и по този начин ще гарантираме, че независимо в кой факултет завършваш педагогика или ще преподаваш после, то педагогическите специалности, то ще бъдат по единни програми и по едно качество. Защото все пак всички казваме, ключът към качествено образование, това е учител. Този въпрос със сигурност е много съществен и за нас. Аз приветствам инициативата да се работи за повишаване престижа на учителската професия през задаване на по-високи критерии за придобиването на тази квалификация, но и също за допълнителното развитие в последствие. Опита на Заедно част показва, тъй като ние работим и с хора вече придобили квалификация учител и такива, които реално са завършили друга специалност. Например, международни отношения, която е изключително актуална и престижна специалност, или право, или технически науки. В момента предвид изискванията за това какъв човек може да стане учител, за тях се изисква доста дълго време, за да могат да се преквалифицират за учителя. Се оказва, Цвети, която съди срещу нас, мисля, че завършила менеджерска и икономическа специалност. В момента работи като възпитател с прекрасни резултати сред учениците. Да се питам как този опит на Заедно в час. Разбира се, тя се и квалифицира, за да бъде възпитател, но това отнема време и мисля, че за един човек, който не прави нещо такова през Заедно час, в момента е изключително трудно да влезе в учителската професия, независимо колко е качествен и подходящ за работа с учениците. Да се питам как този ни опит може да бъде полезен за планирането на начина, по който се въвежда регулирането на професията. Една много добра идея. Вижте, когато съм посещавала образователни институти в Европа и в Азия, така и в Министерството на образованието има една много добра система, която ще залегне, тя и заляга в стратегията за развитие на педагогическите кадри, че хора с друга професия могат, както Цвети, могат да се преквалифицират и да има валидация на знанията и уменията, така че на нея да им бъде признат педагогически опит. Това е изключително важно, ще го кажа, защото много пъти в определени професионални гимназии, например, не са точно учителските професии. Трябва да имаш икономика, трябва да имаш счетоводство, трябва да имаш инженерство, да не пропусна. И тези хора трябва да могат да бъдат преподаватели с една такава допълнително обучение и валидиране на знанията. А не да им будем 2 години или още 4 години да запише сега пък Цвети отново педагогика. Нали? Това не бива да се губи. Напротив, опита и уменията, добрите практики трябва да бъдат валидирани и тя да си има право на преподавателска дейност. Това
не изключва това, пак включва регулиране на професията, защото пък ако няма опит и не се докаже опита, не могат и не бива да допускаме случайни хора в системата. Със сигурност, понеже вече заговорихме за практиката в училище, не мога да се задържа да ви попитам този въпрос. Отново при нас често така получаваме този въпрос. Добре, голяма част от вашите учители реално минават много интензивно обучение през летния сезон и след това веднага влизат в училище. През летния сезон от май до септември те успяват да преминат всичките изисквания на университета за получаване на квалификация учител, практикуват включително с ученици през лятото и влизат в училище. Как така, при положение, че примерно други хора една година стоят в университета или 4 години и ние им казваме, вижте, човек най-много учи в практиката, когато е учител и особено когато има една постоянно наблюдение и проверка на това как се справя, а и насочване как може да се справя по-добре. Какви промени се обмислят в тази посока за вкарване на повече практика в подготовката? Категорично сте прави, много е важна практиката. Не случайно предлагаме в тази стратегия да се въведе стажант учител. Това означава подобно на медицина, сравнявано с това в 4-ти и в 5-ти курс или 3-ти и 4-ти, в зависимост от учебните планове и програми. То всеки университет все пак има автономия и ги прави сам. Тези студенти, кандидати за учители, стажовете да бъдат в училище с децата, с преподаватели. Има ли стажант, той там ще кара стажа и тази практика да бъде задължителна. И тук трябва да подчертая голямата роля на директорите и на учителския колектив. Вижте, от нас зависи тази практика, този стаж да бъде качествен. Защото не е въпросът да занесеш в университета една бележка, имам 200 часа изкаране в училище. Всеки може да се добие с такава бележка. Не е важно. Сигурно не знам, дай Боже да не е. Важна е нашата отговорност. Ние да искаме да бъдем там, да участваме в учебния процес, да слушаме, да ни го осигурят това директорите. И мисля, че когато съм провеждала толкова разговори с директорите и с учителските колективи, те също го искат. Казват, да, тези часове са много необходими. По-пък учители с по-голям опит ми казват, нека да си предадем опита, да има на кого искаме млади хора. Така че мисля, че тази практика и тези стажове ще бъдат много полезни, да мотивират, да дадат умения и знания, които само в практиката можеш да получиш. И тогава тази практика да не е. Убедена съм вече, че няма да е ефективна. Да бъде също заплатена, доколкото категорично да. Вижте, това е втори момент относно мотивацията и престижа на учителите. Важно е да можем да осигурим и средства, според възможностите се, разбира се. Затова искаме тези стажове да бъдат платени. Те ще бъдат финансирани от начало като пилотни проекти по оперативните програми, или това е 2014-2020. Или в следващите 7 години имаме определена гаранция, че тези практики ще има възможност да бъдат плащани от една страна и това ще мотивира хората, а от друга страна непрекъснато и от бюджета се стараем да повишаваме учителските заплати. Тази година, от 1 юли, е сигурно, че ще бъдат повишени началните учителски заплати между 30 и 50, говорят крайни разчети в началото, за 50 лева на всички млади учители до 35 години. Знам колко е важен този момент също пък да мотивираме хората да бъдат в учителската професия и точно тези качествени хора, които искат да останат в нея. Страхотно нас приветствам всички тези планове и дай Боже да се реализират. За 1 юли е сигурно. Има разчетите, просто ги има. Чудесно. Това и нашата организация ще помогне. Може би, тъй като започваме да говорим и за практиката и за менторството в училище, тук имаме двама колеги. Както споменах, третия учител първа година в училище и тя е тук със своя колежка Полтка, учител, който и не е ментор. Може ли накратко да ни споделите първо какво означава да си за първи път в училище, какво ти помага да успяваш това и какво те мотивира и от своя страна, твоя ментор,
как вижда това взаимоотношение и как тя смята, че може да бъде полезна и на нея да бъде полезен този опит. Аз съм възпитател на първи клас, за първа година съм в училище. Аз имам щастието, освен да бъда подкрепена от огромна организация като Заедно в чат, които стоят зад мен и ме подкрепят през цялото време. Имам щастието да бъда приветствана и от моите колеги в училище. С мен е Петя Иванова, която е и мой наставник в училище. Всъщност, тя много ми помогна в първите дни, тъй като за мен беше много трудно. Разбира се, бях много притеснена, но бях много наясна чисто с документацията, която трябва да се обработва в училище. И от тази гледна точка, от нейна страна, получих огромна подкрепа. Може тя да разкаже за това как ме подпомогне и как всъщност ме накара да се чувствам по-спокойно в училище. Какво да кажа? Видях младо момиче в коридора на 15-то училище, тъй като и аз съм минала по този път, знам какво е да те посрещнат радушно, да се радват, че ще има нещо ново. Дори ние ще се научим от младите колеги на нещо ново, което ще приложим в практиката. Просто така се запознахме, събрахме се и решихме да работим заедно, тъй като и аз не съм от доста време учител, скоро съм и аз учител. Просто заедно, всичко вършим заедно. Аз се уча от нея, тя от мен, тъй като, както каза Свети, документацията е нещо важно в училище и трябва да се работи сериозно с нея. Трябваше да й помагам и така, може би тя трябва да каже по-интересни неща от нашето съжителство, тъй като за нея е нещо ново, това беше нещо ново. И всички, не само аз, целият колектив в нашето училище приветствахме, тъй като не само тя, още двама млади учители от Заедно в чат в училище ги посрещнахме много добре, помагаме им, където имат нужда и когато имат нужда, винаги сме срещали да им помагаме. Аз може ли само една, така да попитам всички, видях, че като влизаш в училище, така един стрес е документацията. Май е за всички. И когато се срещах с учители и с директори, също ми казват, няма ли да облегчите режима на документацията? Така ли мислите, че вие трябва да има контролно по-лек режим на документация? Определено, нали? И в тази връзка трябва да ви кажа, че с регионални инспекторати така сме направили една работна група, която да ми помогне, коя част от документацията може да отпадне или да не се събира горе-долу едни и същи данни през дни директори и учители, защото пък учители на директора на риото на Министерството. Нали, горе-долу такава е системата. И мога да предложа на някои от учителите Заедно в част, ако искате да се включи в тази работна група, по два начина считаме да улесним тази документация. От една страна тя да бъде оптимизирана, а от друга страна, знаете, стратегията за ИКТ, нали, модерните технологии ми трябва да влязат в училище и да ни облегчат в писането. Но ние, ако не дадем задание на програмистите, те няма как да го направят. И моето предложение, така ако решите, че може някой да помогне в тази група, ще бъде много добре. Нека да имаме една част от вас да покажат кое най-много ви е стреснало в документацията. Сигурно, че ще имаме много да споделим в тази връзка, защото обикновено най-големите критики от страна на директорите на училища са, че с документацията нашите учители са много отдадени, много обичат децата, много интерактивни методи, прилагат различни начини да ги ангажират, но с документацията трябва да подобряват уменията си. Там чувам един виждам въпрос. Тъй като вие споменахте за информационни технологии в образованието и аз, понеже работя в тази сфера, се интересувам точно какъв е планът за въвеждането на информационни технологии в образованието да замести всички тези документации,
връзката между родители и училището, например, между учениците и училището по някакъв модерен начин с тези технологии? Да, благодаря за този въпрос. Мисля, че това трябва да се случи. Сме го започнали още от тази година. И къде стратегията е вече на страницата на Министерството. Можете да се запознаете с нея, разбира се, може да се срещнете и с нашите експерти. И казвам, че съм най-добрата в това. Точно целта е първо да има един такъв унифициран, широко лентов достъп, така през скоростен интернет, който да преминава всички тези данни от училищата към районната и от районната към Министерството, което да облегчи системата на непрекъснато обмен на информация, да бъде съкратена. Втория момент, това е в момента около 25% от училищата в България имат безжична връзка. Да ги увеличим до края на годината с поне още 25%. Започва да се разработва така наречената образователна платформа, така че да бъде уеднаквено информацията, която трябва да подготвят учителите и директорите за всяко училище, да по-лесно да се работи с нея, а от друга страна в тази образователна платформа като втори панел да има как да се разработват електронно учебни помагала, учебници. Не могат да бъдат само в електронен вариант, нека да не се лъжим, но особено в професионалните направления, голяма част от тях могат да бъдат електронни. Да казвам, например, има нужда от 10 стенографа. Само в едно училище в България обучават стенографи. И реално погледнато няма нужда и да бъдат повече, 10 или 20 деца, които да стават стенографи. За тях как да дадем специални учебници? Електронният вариант при тях е много полезен за специалните предмети. Говорех само като пример го давам. Но все пак това трябва да има много строг контрол и да бъде много гарантирана системата, не всеки да каквото иска в нея. Също така и тези образователни програми, например, каквато е Джампито, сигурно я знаете за първокласниците, доста интересна и атрактивна програма. И това се предвижда също. Също така за облегчение на връзката на училището с родителите за електронен бележник и за електронен дневник. Защото всеки родител е хубаво да знае, че кога детето е на училище, колко време е било, как е в час и от какво има нужда. Имаш ли тук въпрос тази част на залата? Тук е едно момче, една видео. Да, аз съм да това нещо с учебници, значи един книга, една електронна книга на цена 100 лева и колкото 10 учебника. Защото мога да казват картинки, филми, да се цялата информация, да натарая къде е един месец. И много ефтин и различно може да се в реално време да смениш с учебното съдържание, да смениш учебника, ако има грешки, да се подмени, да се коригира. Това може да случва на момента за цялата страна и ако се говори с кандидатите и надежда на технологията, защо не се направи. Залегнало е вече такива промени, да не са промени, такива въведения са залегнали в стратегията, но трябва да кажем, много е сериозно как се изработват тези материали, в смисъл доста контрол трябва да има, защото не може и всеки да има инициатива и да прави учебники. В електронен вариант всичките ще ги има, да, категорично, да. Категорично голяма част може да бъде на електронно образование. Това е електронни учебници, това е залегнало. Разли абсолютно. Стратегията, вижте ги точно по години, не ние нося стратегията в себе си. Ако влезете в страницата на Министерството, точно ще видите по години, има и план и посредства, откъде са средствата, всичко е разпределено. Екшън плана е направен. Просто го погледнете, не съм или трябва да среща с специалистите.
кажете за българските учители и възможностите, които имат технологични и качеството на художниците. Не се обръщат достатъчно внимание. Това не е ли се нещо по-важно? И аз благодаря за този въпрос. Учебниците са голям проблем. През срещи с родители и с учители казват, че учебниците не са направени така, както трябва, не само по дизайн, но и по съдържание. Има оплаквания, например, най-много за историята в 6-ти клас, че е толкова сложна и трудна, че самите родители трудно възприемат целият материал, който трябва да се приеме. За децата това е още по-трудно. И мисията, позицията, която заема Министерството е, че учебниците трябва да се пишат предимно от учители. И позицията е, че учебниците, които се пишат от учители в тази работна група, трябва да влизат и учители от малките училища, от различните по вид училища. Защо казвам това? Защото ако трябва да сме искрени, в момента структурата на децата, 750 хиляди са близо учениците в България и в момента 41% от тях са билингви. И не можем, особено в началните курсове, в помагалата за предучилищна подготовка, да не се съобразим с това. Това е изключително важен момент и може би някои от вас, като са били в учители в такива по-специфични региони, са видяли колко трудности има. Първо трябва да научиш детето на добър български език, за да може да разбере какво чете, за да можеш да му преподаваш. И аз много пъти казвам, тези учители в малките региони, които работят с билингви, има училища в 90% от децата са билингви. Те наистина проявяват героизъм. Абсолютно е така. Даже една малка тайна ще не говорят български език, ти ще им преподаваш английски и математика. Реално, как ще се справиш в тази ситуация? Но това ме връща и на въпроса за учениците, защото много говорим за учителите днес. Но задачата на нашата образователна система, в крайна сметка, е да подготви учениците за това, което им предстои, да направи от тях едни успешни, можещи и щастливи граждани, така че всички да сме в едно много по-добро състояние и постоянно да се подобряваме. Как виждате вие визията за успеха на български ученик? Как той трябва да бъде подготвен в училище, с какви умения, с какви нагласи, отвъд знанията, за да сме сигурни, че сме си свършили работата като учители и като лидери в образованието? Много сериозен въпрос и от много време дискутирам за това, защото ние гарантираме много сериозни знания на учениците с много добра теоретична подготовка, но се оказва по всички тестове, които провеждаме, че не е достатъчна практическата подготовка на учениците и подготовката няма тези компетенции, така наречените меки умения, за да могат да се реализират лесно в живота и в обществото. За това, например, при една среща с математиците ми казаха, да, но ние можем да направим нещо. След това 3 урока можем да поставим практически задачи, които са свързани с математиката. Той има практически задачи, свързани и с физика, и с химия. И да насочим нашето образование малко повече, не да гарантираме качеството и базовите знания, те трябва да ги има, но е хубаво да формираме, защото ние възпитаваме, ние не само учим. Особено в началните класове, децата гледат учителите в очите и поведението на учителя, отношението на учителя определя поведението и отношението на децата. И това е много важно. Това също трябва да важи и за по-горните курсове, така че да можем да направим повече време за практика, повече време за придобиване на умения и знания, които са необходими в живота. Затова и непрекъснато говорим, че тестовете, които провеждаме и подготвяме, трябва да се имат повече отворени въпроси, да мога ученика да разбере какво чете, да направи анализ, да има теза, ако щете да защити тезата си, дори тя да не е правилна. Това обаче става в процеса на обучение. И не можем да кажем, тази година сменяме тестовете. Не можем да сменим тестовете, като не сме подготвили учениците.
Нали? И когато говорим за това, трябва да променим по-малко постъпка. Не става изведнъж стрес в образователната система, да отваряме повече въпроси и да караме нашите ученици повече да четат и да мислят. Виждам, даже си помислих, че е хубаво да поканим Пламена, която е също един от нашите учители, именно в горен курс в Костенец. Тя виждам, че има въпрос и коментар по темата. Да, здравейте, аз преподавам в една доста малка професионална гимназия в Костенец и наскоро си говорих с моя колега преподавател по български в едно голямо софийско училище, което има много по-голям стаж от мен и си говорихме какво всъщност може да се направи, за да се избегнат тези ниски резултати в крайна сметка, които се явяват на тестовете. И това, което постигнахме консенсус, е дали наистина тези държавни образователни изисквания и стандарти, които разбира се трябва да бъдат постигнати при всички положения, трябва да се постигат навсякъде чрез едно и също учебно съдържание. Защото учениците в моята професионална гимназия имат една и съща програма по литература с тези в една голяма хуманитарна гимназия в София или в Варна или в голям град. Но това са деца вече в горен курс, не за горен курс говоря основно, които имат съвсем различни интереси, съвсем различни нагласи и вече доста и съвсем различна професионална ориентация. И въпросът е, че дали не може тези стандарти да се постигат просто чрез различни съдържания. Трябва ли да се придържаме стриктно към тези учебни програми, които в единия случай са непонятни за едните, в другия за другите? Защото наистина е трудно да говорим на разбираем език на децата чрез някакви тотално неразбираеми и непонятни за тях примери. Напълно да разбирам и това е много важен и сериозен проблем. Като становище, не мога да кажа, че съм го обсъждала, нали, но трябва да има един стандарт, който да гарантира грамотност на нашите ученици. И това трябва да е, да кажем, в предметите от група А. А оттам нататък, като учебни помагала, като развитие на зиповите и на сиповите, това трябва да бъде по интерес. Нека група А е минимума, абсолютно сте права, и деца, които са в математическа гимназия, например, да имат този минимум задължителен абсолютно за грамотност, а след това повече часове по математика, физика. Други имат интереси повече към биология и химия и ще искат да бъдат медици. Други стават повече техници и вие имате, това е професионална гимназия, повече. Да, имате много практика и много повече часове. Или трябва да гарантираме едно качество стандартно, абсолютно не можем да оставим децата неграмотни, но оттам нататък да позволиме по-голяма автономия на самите професионални училища и на учители, в зависимост от профила на професионалното училище или профилираната паралелка, да имат възможност самите учители да насочат децата да насочат учебните предмети или по-скоро съдържание към децата по тяхните интереси и по тяхните желания, а трябва да бъдем обективни и по възможности. Аз съм благодаря ви за това, защото аз например преподавам философия и един човек като преподавател се лашка между това да спази стандарта. Той иска да го спази, иска да спази, което е в програмата, и от друга страна да преподаде наистина на тези деца, които имат някакви тотално различни насочености предмети. И просто наистина според мен това е много важно и то ще помогне грамотността да стане по-добра. Наистина ще помогне. Аз съм категорична, че ако направиме такъв стандарт и история, и български се учи всяка година до 12 клас включително, на дезиитата ще имаме много добри резултати. Няма да ме питат колко са подчертати. Не ми е интересно да вкараме тук и темата за уменията, които в момента се оценяват от международните изследвания, по които знаем, че за съжаление не постигаме добри резултати. Даже лично аз съм определено много притеснена. И то не само заради ниските резултати, и заради големите различия, които виждаме, че най-вече са обусловени от социално-икономическия статус на учениците, а не толкова реално техните когнитивни способности. Ние дори не знаем те какви са. Така че как вие базирате решенията си и плановете за промени в нововведения в системата на база именно на резултати от изследвания като PISA, TALIS, PIRLS, които очевидно оценяват именно уменията за 21 век за успех на учениците? Абсолютно сте права и много тревожни са резултатите от PISA. Не само като подготовка теоретична и като практична, знаете пък, че бяхме на предпоследно място
само Колумбия беше след нас по решаване на проблем. Ето именно това е подготовката на младите хора за живота. Тук мисля, че освен задължителните предмети, които да гарантират грамотността, е ролята вече и на извънкласните дейности, ролята на СИП-овете и ЗИП-овете да подготвяме децата с компетентности и умения, които са им необходими за реалния живот. В тази връзка казвам първо, че именно това, което говорихме, такова да е учебното съдържание, написано от учители от различни по вид училища, включително задължително от по-малките училища, с участие, например, ако е загорен клас от професионалните гимназии, който да гарантира този минимум, а оттам насетне да идва надграждането. И това, което предложиха математиците, да, нека след 2 урока пък има 1 час по практически занимания, там където се прилагат математични знания, но в живота. Така ми казаха, знаете ли, госпожо, те решават уравнения с 2 неизвестни, Хикс и Y, и не могат да си поръчат килим за вкъщи. Дали, може би е много ярък примера, но това се случва. Абсолютно реалистичен. Да не говорим за децата, които дори не могат да решат тези уравнения и трябва да си купят някое лекарство, примерно в аптеката. Още един въпрос. Напълно си живеем в свят, време с пазарна икономика, обикновено най-търсите специалности, където се кандидатстват много най-наделените хора и след една специалност, които продължават да работят, рядко са в отчитането на тези педагогически насочвания. Няма ли да е добре училищата по някакъв начин да се отворят повече, така че децата да имат достъп до хора, които са наистина добри специалисти на своята област и добри изявени студенти, дори да нямат педагогическо образование, дори да не е за перманентно преместване в дадена част, а за по-кратчените или по-общо да се осъществи преход към тия нека умения да говорим. Това дава чрез спорта. Именно въвеждането, мога да кажа, на дуалната система и кариерното развитие. Знаете, че ще започна по-далеч. Кариерни центрове има каква професия да избереш и на къде да се насочиш в университетите, които ги направихме по европейски програми. Но такива кариерни центрове много малко функционират в училищата. Не, че ги няма, има ги на книга, но много малко функционират в училищата. И там наистина учениците, ако имат възможност повече да посетят различни предприятия, заводи, да видят условията на работа или да им стане по-интересно, това би ги мотивирало да се насочат към определена професия. Абсолютно сте прав за това. Те специалисти, сега ще кажа, в тази връзка и в университетите, в тази връзка се прави партньорство между професионалните гимназии, вече го има, и дадено предприятие или завод. И там, или в техническия университет, както е с 2-3 големи фирми. И преподаватели са истински учители, но те идват и преподават по определени специални предмети на учениците, които са свързани с тяхната професия. Това е първата крачка, към която се стремим. Трябва да ви кажа, че в повечето случаи тези хора са от различни фирми и са безплатни, ако трябва да кажем това. Те са абсолютни доброволци. Но и за студенти, и за ученици е много приятно да чуят нещо различно, да имат определен урок или определена лекция от човек, който е външен за системата и идва от реалния работен свят, да кажем. Сигурно само да продължа въпроса, обаче има вече и добро, сериозна нарастваща нужда по заявките, които и ние получаваме от училища за част специално от учители по предмети като математика, точни науки, информационни технологии. А често именно тези специалисти са най-много търсени на пазара на труда. Така че конкуренцията е жестока, а в същото време, като че ли големите работодатели, които постоянно търсят нови такива специалисти, не си дава сметка, че ако част от тези специалисти не останат в училище, за да мотивират децата да се обучават за инженери, за математици, за физици, за IT специалисти, няма в един момент да има достатъчно хора, които те да не